днес за малко да не успея да участвам в собственото си 365 дневно предизвикателство. Сина ми ми помогна. Днес имаме две четения на ден 299 от 365-те бързи тактики за мотивация и успех от книгата на Юли Тонкин «Не човекът». Това за мен е магия и аз знам, че на 365-я ден или на 366-я ще се случи нещо. Нещо голямо за мен. Най-вероятно ще сбъдна още една от своите мечти. И така, днес се включи в моето предизвикателство и сина ми и аз съм изключително благодарна. Той естествено ми даде и една идея, за което съм му още по-благодарна. Гордея се с него. Ако харесвате това, което правя, това, което правим, споделете това клипче и се абонирайте за канала, за да получавате известия за новите клипчета. Натиснете камбанката и така ще бъдем всеки ден заедно. Не човекът на Юли Тонкин. 365 тактики за мотивация и успех. Ден 299. Трите истории. Сети се за три истории, които разказваш на себе си и на другите за теб самия. Три истории, които те вдъхновяват. Три истории, които те карат да се гордееш със себе си. Три истории, които те мотивират и показват най-доброто в теб. Разказвай тези истории на другите, разказвай най-вече тези истории на себе си. Историите, които разказваш на другите и на себе си за себе си, определят качеството ти на живот. Разказвай историите, които ти помагат. Разказвай историите, които те стимулират. Разказвай историите, които те мотивират. Бъди пример за промяната, която искаш да видиш в света още днес. Абонирайте се за канала ни, харесайте това клипче, натиснете бутончето камбанка, за да получавате известия за следващите клипчета.